който се намира на попа между булевардите Патриарх Евтимий и Граф Игнатиев, ви дават възможност да вземете отношение по всичко, което се случва. Дани, виждам някакви млади хора около тебе. Искам да се легализира тревата и това, разбираш? Момче, какво? Добре, момент. Не, хитрец. Добре, така че ти влезна в ефир, смисъл, аз не знаех, че са записани. Добре, извинявай, следиш ли какво случи в държавата тук? Следя, не бях в държавата, аз самия, но следя горе-долу онлайн какво се случва. А къде беше, ако не е тайна? На турне бях, пътувах си. На турне? Ти си музикант ли? Какъв си? Няма. Няма, ако си известен и не те познах, примерно. Защо? Айде не говорим за това. Добре, чакай, добре. Питайте. Как ще коментираш това, което се случва в последните? Неадекватно е. Защото същите хора избраха трите партии и в един момент тези трите партии избраха този човек и после същите хора се сърдят на този човек, защото са го избрали. Неадекватно е. А според теб иска... Според мен изборите бяха нагласени, не виждам друго нещо. Бяха нагласени от кого? Каква е логиката, да знам. Искам да кажа нещо важно. Легализирайте тревата, най-после. Това нямаше много смисъл. Добре, ти самата каза, че си ходила на протестите. Какво искаш ти? Какво искаш да постигнеш? Не, аз просто минах. Нищо не искам да постигна. А ти си минала? Това момче, ти ли си ходил на протестите? Какви са вашите искания? Може ли да кажеш какво целите просто? Не съм ходил, но по принцип според мен няма много логика в искането на хората, защото искат едно, първо уж сваляне на ГЕРБ, сега изведнъж БСП и ДПС се обединиха и сега искат да ги свалят и тях. И реално не знам какво искат, в смисъл не знам кой иска да управлява държавата, реално, според мен. В смисъл хората няма как да стане това, ясно. Ако има касиране на изборите е ГЕРБ, а е факт. Така не знам, аз лично, това е моето. Не виждам какво може да ни... Аз не съм виждал такова нещо, човек да обяснява разпалено нещо и да тръгне да се прозява, ти го направи. Добре, благодаря ви много за това включване. Ало, здравей!